Има каузи, които са по-големи от всеки и от всичко. От всяко политическо дребнотемие, по-големи от всяка злободневна политическа тема. За мен, за нас от ВМРО, такава кауза е Македония. Македония на тези българи, които обичат, които я наследиха и които никога не забравиха. На българите, които живеят в Македония. Македония на тези българи, които изградиха и съвременна България. Уважаеми, казвам уважаеми от възпитание, временни управленци на нашата, на моята Македония. Не можете да живеете в 21 век, без да сте признали 20 век. Колкото повече лъжете, толкова повече истината ще лъсва. Колкото по-настървено изобретявате новата си фалшива история, толкова по-шумно ще се сгромолясват, ще пропадат фалшивите основи, на които сте построили жалкото си настояще. Колкото по-истерично мразите София, толкова по-български остава Охрид. Колкото по-силно крещите вашите лъжи, толкова по-бърз и по-ужасен ще бъде вашият край. Македония е българска, а България е над всичко. Гласувайте за ВМРО с номер 1, бюлетината и на машината. Заев, почитувани, колкото да се въртиш, Македония е българска. И колкото да се въртиш, Албания все ще ти е от запад.